Както е. Добър ден! Човеколюбиви Владико Господи Исусе Христе Боже наш, молим се усърдно погледни с милостиво около нас Своите раби и послушай гласа на нашето моление, което ти принасяме с вяра, поне сам си казал, всичко, което бихте поискали по молитва, вярвайте, ще получите. Сам ти Господи, който си път и Синът е живота, благослови тази нова улица и жителите на този град, избавени Господи. Скъпи габърци, намираме се на едно място, което само преди една година беше доста неугледно. Едва се виждаше асфалтовата настилка, детските съоръжения бяха амортизирани, нямаше тротуар. Това е само едно начало. Искам да ви уведомя, че ще продължим с отсрещната крайречна улица, с кръгово движение пред консултативна поликлиника, с съживяване на любимия на габровци парк Маркотея. Не случайно ставих за последен един от най-важните проекти, с който всички свързват Габрово, а това е и не само в България, а и в Европейския съюз, а това е интегрираният проект за воден цикъл на град Габрово. Господин премиер, след 10 дни ви каня на първа копка, на първи етап от интегрирания проект за воден цикъл на град Габрово. Желавам ви да сте живи и здрави. В условията на криза съм убеден, че сме построили повече в държавата, отколкото за 22 години заедно. В условията на криза. Затова след 10 дена започваме водния цикъл, вече всичко като конкурси, технология, всичко е приключило. Това са 125 милиона, които ще отидат в, вярно, под земята, но това е много, много важно за града. Обхода на Габрово около връзния път и проектираме и се борим за парите от Брюксел за тунела под Шип. Това е което сме казали за Габрово. Гледам го този блок. Стоят пари за саниране на сгради. Ето тук, ако ме чуват по терасите, от тях им го обяснявам. Вместо тази полурутена мазилка, скъпа и изровена поддръжка, да дойдат да кандидатстват, 60% се намаляват, казвам го, защото сме в Габрово. Сметките за топ и отопление. И в същото време градовете ще придобият от този бивш социалистически тип строителство друг облик. Идете, вземете парите, така че към кмета, областния управител, се обръщам, поне габровци бързо можете да смятате, направете си го центъра и не само центъра, за пример. Веднага, като се смени фасадата, като се сложат облицовките, като се сложат изолациите, градът представлява вече нещо друго. И му увеличават още 60-70 години живота на този блок. Е, що не искате да го направим? Моля? Ами, бели си им косите, ама 20 години са гласували за комунисти, затова сега продължавате да ме занимавате да от вас разбирам, че 47-я конгрес на комунистите се провежда. За 47 години е тук представлява държавата. Тъй мали конгрес. Кой го интересува, че имат конгрес? Така че нито ще им дам повече да правят заменки на гори, на имоти, на терени, нито да помилват повече престъпници. Нека там се събират и да си говорят каквото искат. Моля ви, искам на хората да им кажа, честити пътища, честити нови улици, да сте живи и здрави, честит празник, веселете се днеска. Сигурен съм, че хората много повече ще гледат карнавала в Габрово, отколкото карнавала в София на конгреса. Живи и здрави! Ти ще се поля.
Да си санирате блок. Да ви задеме пари да го оправите.